Защо прокурор решава, че да насочиш боен пистолет срещу човек не е заплаха за убийство? Пернишки уестърн със стрелба между софиянец и перничанин. Историята сега. Това е Жега. Аз съм Любомир Огнянов. Какво може да се случи, ако столичанин паркира колата си в двора на жител на Перник? Звучи като начало на екшен филм. Точно такъв е сценария на следващата история. Като в истински уестърн, перничанинът и софиянецът вадят бойни пистолети. Проехтява изстрел. Като по чудо, тази пернишка история не се превръща в пернишка трагедия. Когато Венцислав решава да закара приятелката си Мариана в бащината и къща в пернишкия квартал Църква, дори не предполага, че това ще се превърне в един кошмарен ден и за двамата. Венцислав работи в столична адвокатска кантора, а Мариана е диригент на детски ансамбъл Граувче в Перник. Бащата на Мариана, Ангел, е купил дърва и те решават да натоварят няколко чувала в багажника. Венцислав карва колата си в двора на тази къща. Тя е построена на калкан. В едната половина живее семейството на Мариана, а в другата – семейството на Божидар Божилов. Те са роднини. Майката на Мариана и майката на Божидар са сестри. Когато се връща от работа, Божидар запушва изхода с колата си. Това е само началото на скандала. Започнахме да го викаме под прозорците. Майка ми каза, аз ще отида да го извикам, да не би пък нещо да си е сложил слушалки от компютър или да слуша музика и да не чува. И след малко майка ми гледам, че върви, страшно оплашена и разтреперена. Божидар вървеше зад нея с насочен пистолет в гърба й. Той наближи към нас и започна да крещи, да вика, да ругае. Даже използваше ви изтрепа всичките. Венцислав също е изненадан. Аз видях, че го носеше в ръката си пистолета. След това вече беше го прибрал пистолета и започна да крещи и да заплашва. Аз го помолих да не прави скандали, никакъв проблем, няма да премести колата, аз изкарвам, той може да си вкара колата, никакъв проблем. Той започна да налита към мене, крещеше, заплашваше, кой си ти, какъв си бе, сега ще пребия. Аз го изблъсках с ръце, защото нямаше зъби и като крещеше започна да ме плюе в лицето. За да разберем каква е истината, търсим позицията и на Божидар. Неговата версия обаче е коренно различна. Според Божидар, майката на Мариана, Райна Янкулова, която е над 70 годишна, е влязла без разрешение в дома му, като е прескочила терасата. Значи тя е влезла не през заключената врата, а отзад през тераса. Прескача през терасата, минава през една стая, коридорите до втория етаж. Значи казва, елай, спрем си колата, защото пречи. Тя е прескочила някаква тераса. Да, отзад минава скаля къщата, да. Тя на 75 години прескача през тераса. Значи, сериозно ли? Отзад има тераса, да. Значи, апаратът не, тя може да се снима. Отзад има тераса на къщата. Не, странно е, че 75 годишна жена прескача тераса. Значи, въпросът е как чуж човек ти влиза в къщата без твое разрешение. Тераса не е прескачала, защото тя е възрастна жена, болна и едва ли може да прескочи тераса, още повече, че 70 годишна жена, не знам как ще прескочи терасата с болното сърце. Значи Райна стоеше тука и чакаше. Значи в мир, в който аз минах, те той рипна от пейката, значи удари ме в корема, аз се свих. Кой това? Венцислав. В корема аз се свих, в главата паднах. Значи в мига, в който се опитах да се изправя, той пак ме удари. Паднах. В този момент наскачах и останалите. Значи Спас Янкулов, Ангел Янкулов, тук беше Русица, Райна. Това са ваши роднини? Да, това са хора, които са тук. Значи изкубаха, тук има помпа. Един от тях изкуба метална помпа от старите и се опита с нея да му удари със железото. Имаше след земетресението нападали керамиди, които беха събрани подредени. Значи някой взема керамиди и се опита с нея да му удари. Значи побоя започва от тук и върви до гаража вече. А тук е паркирана колата на въпросния Венцислав. Значи аз няма къде повече да бегам. Значи при изправянето си, значи аз вече съм съвсем счупени зъба, цялото ми лице е в кръв, устата ми виси на парцел. При изправянето аз успявам да се докопам до кобура, вадим оръжието, няма на къде го дигнем, за да го насоча. Защото той приближава да ме удари. Значи аз давам един стрел в земята пред краката ми.
Значи в Нью-Йорк дойдох по полицей, аз съм обяснил. Посока земята. Ти си тук и изстреляш в посока земята? Да, пред моите крака. Значи те се оплашват и се отдръпват. Вие ударихте ли го всъщност с ръце? Изблъсках го в гърдите. И то не със сила груба, просто го изблъсках, защото ме погносих се от плюнките, които хвърчаха, докато крещеше. Изблъсках го, той извади пистолета и стреля, може би от 3 метра някакъв разстояние, стреля към мене. На къде стреля? Защото той каза, че е стрелял в земята, тъй като се оплашил за собствения си живот, тъй като е бил пребит. Ами, стреля директно в гърдите ми беше насочено оръжието. По някаква щастлива случайност аз от инстинкт за самосъхранение или от оплаха ли, отскочих, си се звъртях. А и той в бързината може би не се беше прицелил, но изстрела беше насочен директно към мен, в никакъв случай не беше в земята. Още повече, че след като стреля първия път, направи опит да стреля втори път от съвсем непосредствена близост вече. Но оръжието засече, усетих как само ударника штракна, оръжието засече и аз побягнах там. Значи въпросният Венцислав извади Макарови и го насочи срещу мен и само крещеше, ще застрелям копанец и ще застрелям. Значи... Той каза, че ти си тръгнал да стреляш втори път, но оръжието ти е засягнал. Не, въпросният пистолет никога не би засекал. Значи аз стрелям, пистолета ми е Валтер 5.22. Мунициите обаче са били турски, ми каза той. Няма такова нещо, на пистолет за 700 лева няма да сложиш турска и така нататък. Това са просто някакви глупости. Венцислав отскочи, добре, че отскочи. Той видял насочването на оръжието. Отскочи, при което имаше повторен опит за стрелба, пистолета му засече. Тогава Венци с 2-3 скока отидох до неговия автомобил, извади своя пистолет и го насочи също към Божидар, като му каза: това е Макаров, моля те, свали пистолет. Значи аз държах пистолета до мене. Той дигна него и крещеше. Около него застанаха другите хора. Значи Райна, Мариана и така нататък. Хора, които да го прикриват. Нещо като жив щит е изграден, така ли? Да, те застанаха около него, оградиха го, за да го пазят. Да не мога аз да дигам оръжие и да стрелям, след като той не случи оръжието си срещу мен. Значи в този момент аз прибрах моя, за да не му дам поне повод той да стреля. Защото значи за мен той беше пиян или другиран. Аз излезнах навънка, на улицата, извадих патрона от моя пистолет, обезопасих, извадих пълнително. Вие не сте стреляли? Не, не съм възпроизвеждал изстрел. А той като е стрелял, вие защо не стреляхте? Ами, значи, първо той като стреля, пистолета не беше в мене. И второ, не знам, просто човешки живот така лесно по човек не бих стрелял, освен при някакъв, ако ме беше улучил, може би. Значи съобщавам на 112, че съм нападнат, че това, че имам... Значи, те, може би това ги оплаши, след това не ме биха повече. Аз го видях, че той се скри за тъгъла на къщата и чак тогава излезе оттам, капяки му от устата кръв по тениската. Това е което видях. Как си го обяснявате? Обяснявам си го, че се е само наранил. Защо обаче се стига до такава агресия? Мариана, няма никакво обяснение. Ние 50 години сме живяли мирно с моите братовчеди и племеници в този дом. Обичали сме се, разбирали сме се. Дори децата ни, внуците ни са играли заедно. Сте имали скандали някога? Не, не сме имали скандали. Проблема е такъв, че значи аз работя, имам едно щастливо семейство. Значи аз си позволявам да си купувам неща, които за тех са лукс. Значи... Какво работиш? Значи пещар съм в завод Стоман. Въпросът им е защо аз съм купил 40-инчов телевизор на дъщеря ми при условие, че тя не била стояла в стаята. Защо аз съм си турил нова врата при условие, че те не могли да си сложат? Защо? Разбираш ли, просто някаква злоба завист. И във възрастните хора, които са пенсионери. И по цял ден стоят тук и само гледат, че ти работиш и постигаш нещо. Значи никой не вижда аз как го постигам това нещо.
тъй като работи на още едно място, в цех за мебели и плаща в брой. Божидар е получил разрешително за оръжие. Венцислав също е със законно притежаван пистолет, тъй като в миналото е работил като охранител в строителна фирма. След стрелбата е образувана преписка. Прокурор Бисер Ковачки приема за безспорно, че Божидар е насочил пистолет към тялото на майката на Мариана. Изненадващо обаче прокурорът постановява, че самото насочване на огнестрелно оръжие не означава действително намерение за извършване на убийство, както и за отправяне на закана за това. Заради това прокурорът отказва да образува наказателно производство. Налага се с постановление заместник апелативния прокурор на София Красимира Филипова да отмени постановлението. Така производството попада в омагьосан кръг, но скандалите между роднините продължават. Вторника той, прибирайки се сутринта от нощна смяна, показвал на баща ми, че ще реже глави с знак. Отиваме при брат ми, който живее в същата къща, до гаража на брат ми, и майката на стрелеца се обажда и вика полиция, защото сме изтъпили в двора. Съответно се почва с подписване на, а това там място е общо, на предупредителни протоколи и така нататък. Друг такъв случай, баща ми си чисти количката от строителен материал, защото възстановяваше комина. Той минал Божидар с колата и така се опитал да го загребе. Да го удари. Да, да го удари. Това са пълни глупости. Имаше случай, приличната ми кола беше А4 тъпо. Значи, опитвах се да го вкарам. В мига, в който го вкарам, Ангел излиза с една количка от гаража, от тази врата и удара в Значи, аз отивам, почва да ми размахва нож. Аз отивам в полицията да подам жалба, защото знам, че ако следвам от колата, пак ще се събера цялата рода, пак ще стане нещо лошо. Затова с колата излизам и отивам директно в полицията. Им съобщавам. През това време въпросният Ангел отива и съобщава в полицията, че аз съм гонил да го сгазим с колата. Не съм го сгазил, затова ударил съм си колата в бунара и след, не в количката. Заплашил съм, че му отрежем колата, той то нож го държал, защото нещо бил чистил с него. Той претърпя микроинсулт. Лежава в клиник там. Му установих с яден магнитен резонанс, че има. И са в момента той най-добре с главата, никак толкова много го боли, залита, занася се болки. И двамата са в много тежко здравословно състояние. Една година след случая ме вкара в болница. Лошо ми е, установява диабет А1. Значи инсулинозависим диабет с по 4 инжекции на ден. Това не си го имал преди, а си го развил след нападението. Значи според лекарите това е на базата на стрес. Единственото отмъщение, което аз ще направим, е да пуснем най-мръсните роми, които намерим. Да живеят, за да разберат какво е човек да си пати с себе. Пистолетът на Божидар е върнат. Мъжът дори ни го показа. Оръжие, което ми е върнато от прокуратурата. Значи, на предсказата оръжието. Така, за... Не знам, може би 2-3 хиляди сребърни за всичко. Просто това обяснение е страшно. А какви са амунициите? Значи 5.22 са амунициите. Ходите ли сега често в Перник? Ами ходя, веднъж седмично ходя при приятелката ми, но избягвам да ходя там в къщата, където живее той. Гответе ли се бронежилетка, нещо носите? Ами, може би ще трябва да нося бронежилетка. Решението сега е в ръцете на прокуратурата, а семействата на Божидар и Мариана продължават да живеят врата до врата. Студиото е адвокат Марин Марковски. С него ще си говорим за предложението на главния прокурор Сотир Цацаров за промени в НПК, но няма как да пропуснем тази пернишка история с напълно очакван край. Лутане в текстове и прокурорски куриози. Не ви се вярваше господин Марковски, но да ви покажа тук черно на бяло какво е написал прокурор Бисер Ковачки, че насочването на оръжие не е действително намерение за извършване на убийство, както и за отправяне на закана за това. После се чудят защо перничани обиждат, мисля, че ги наричам града на Тумпстоун. Аз се чудя как не се разхождат с чифте пиштофи по улицата, честно казвам. Съм виждал подобни документи и нищо не може да ме очуди. Само, че като гледам си мисля и съм сигурен в едно. И двете семейства не ходят на църква. Решителният момент, който има много голямо значение, кой как е стрелял. Защото ако
Божилов е стрелял по човек и му е засекал пистолета след това, това е опит за убийство. Добре, тук имаме противоречието между свидетелите. Единият казва, стреля по мен, а той казва, стреля краката, ще ме убие. Но прокурора да виждате какво е написал? Не, това е един по-късен момент, ще обясня. Тук става просто за кран за убийство. Въпросът тук е дали има опит за убийство. Защото той като стреля, вече нещата са много сериозни. А той преди това казва, че вървял с пистолет. И това е така, защото той навънка е бил с този пистолет, но и той вървял след бабата. И при това положение имаше едно просто процесуално действие. Оглед и изземване. Мястото, където е станал инцидента, ако той е стрелял в земята, проектила ще е вътре в земята. И те ще го намерят. И тогава се доказва, че той не е стрелял по човек. Ако пък е стрелял покрай него, се изследва мястото, където е стрелял по неговите показания и обяснения и се вижда, може да се намери този проектил. Изследва си и гилзата, там има и стъпки. Така че вие виждате, че криминалистиката, опита, знанията намират истината, а след истината следва закона. Тук хаоса е повече от ориенталски опасен. Предложенията на прокуратурата. Трябваше ли знакови бандити да изчезнат, за да се усети някой, че режима на гаранцията и на подписката да се промени? Когато има един действащ закон и след това стават неща, които тревожат обществото, които не са редни, естествено е той да се промени. Така че, разбира се, най-хубаво е законодателя да предвиди, че нещо няма да бъде както трябва и да напише закона както трябва. Така че писането на законите, мъдро, знание, култура, те някой път в парламента ги наричат ковачи на законите. Този размисъл за коването на закона е свързан с блъскане с железа, а другото е създаването, творението на закона е точния израз. За съжаление, много пъти в България се коват законите, не се творят. Предложението на прокуратурата за отнемането на документите за тези, които са лишени от възможност, които са лишени от свобода, е правилно, дори и по висящи наказателни дела. Обаче то трябва да бъде съчетано с една друга наказателно-правна норма. Ако този, на който има постановление за отнемане документите за самоличност, ги укрие, носи наказателна отговорност. Защото 90% от случаите те ще кажат, загубих си паспорта. И оттам нататък може да тръгне през Румъния или през Гърция. Така че този текст е добър, но трябва да има допълнение. Предложението на прокуратурата, гаранцията, която е внесена по време на делото да послужи за обезпечаване на глоби и вземания и разноски, също е добро. Защо да тичат финансовите чиновници, когато парите са си там? Това също е добро предложение, заслужава внимание. А предложението в залата ще отговоря на хората, на които ще отговоря, са постановени присъди? Това е най-важното, с което ще приключи. Понеже има едно предложение, мярката за отклонение, подписка, да бъде съчетана с забрана за излизането от местото, където живее този, който обвиняем по делото или подсъдим. Това е много лошо нещо. Лошо предложение това. Подписката е на хора, които са много с добра репутация за леки престъпления. И не ги грози затвор 99% на 100 случаите. Следователно, прокуратурата не може да реши хората да ходят, да пътуват, да си изкарват хляба, ако е шофьор. Брендо, той е там предстои да се случат събития. Търсят го, но същото е като с галевите, мярка за неотклонение излезна и не могат да го намерят. Сега не искам да коментирам конкретните казуси, трябва да знам фактите, но явно, че е така. Въпросът за това, този, който осъден или който има мярка за неотклонение и има опасност, защото има възможности да избяга, как да се запази. Само с електронната гривна. Друг начин няма. За съжаление, прокуратурата в предложенията си е включила електронно наблюдение на домашния арест. Какво значи? За електронните гривни обаче нека да си говорим само след рекламите. Продължаваме разговора си с адвокат Марин Марковски. Стигнахме до там да си поговорим за електронните гривни. Дали това наистина ще реши въпроса с престъпниците, които се отклоняват от мерките си за неотклонение? Ще позволя едно кратко уточнение, което е юридически съдбовно. Докато една присъда не влезна в сила, не може да наречеме подсъдимия престъпник. Не бива и да се слагат белезници в залата, защото присъдата още не е влезла в сила. Но няма пречка
което ще облегчи изключително много електродната гривна да бъде като вид мярка за неотклонение. Техническите характеристики на електронната гривна позволяват абсолютно следене. Той е един GPS, от който ти не мога да се отървеш. Не ми се влиза в детали, проучил съм го въпроса и за качеството на гривната, и за начина по който се контролира. Гаранциите са 100 на 100. При сваляне на гривната се установява местоположението, откъдето е този, на който е сложена гривната или тази, и опита тя да бъде свалена. Първо това е много трудно и след това ще се знае къде е свалена и само след броени минути и часове там ще има полиция. Електронната гривна трябва да бъде като вид мярка за неотклонение. Това ще облегчи много задържанията, защото следенето по килиите харчи държавни пари е безмислено. Електронната гривна е гаранция. Смисъла на мерките за неотклонение е да се осигури обвиняемия подсъдимия в залата. Това е смисълът. Другото е погрешен подход. Аз ще приключа времето, знам, че по петите ви, ще приключа с един принцип, който трябва да се следва винаги. Когато се решава каква процесуална наказателна норма да се приеме при спор, трябва да се спази един европейски цивилизационен принцип, който в историята е бил железно неотменим. Принудата в наказателния процес трябва да е минимална. Минимум принуда, минимум разход на средства и максимум въздействие за намирането на истината в наказателния процес. Наказателно-процесуалните норми трябва да се подчиняват на тия три неща. Не се ли подчиняват, няма годен наказателен процес и е много опасно. Много кратък отговор, все пак трябва да изясним. Ако касапницата от Соло и убиеца от касапницата от Соло, Илиан Тодоров, му бяха сложили белезници още в залата, може би сега нямаше да го издирва толкова при влязла в сила присъда. Ако му сложи... Първо, нека да направим уточнение. Присъдите на Върховния касационен съд не влизат в сила в съдебната зала. Когато мина делото пред касационния съд, има месечен срок и се отразява в книгата. Така че винаги има един период, в който подсъдимия е на свобода след влезна сила присъда. Ако съда му постави електронната гривна, която не е белезник и може дори да се скрие под панталона, дамите ще носят панталони, те си малко съдебните зали. А защо ли им трябват изобщо гривни при положение, че и трета инстанция е на път и всъщност се произнася? Няма ли да сме по-спокойно като общество да вкарваме убийци, за които е произнесена осъдителна присъда? Не. Няма да бъдем спокойни, защото много опасно невинни хора ще ги вържат, ще ги оковат в залите, ще попаднат в ужаса на арестите, където не ми се иска заради дамите и чувствителните зрители да коментирам какво се случва. А Върховният съд може да отмени, може да върне, делото може да продължи. Че аз съм имал дела с по 7 години, които приключват с оправдателни присъди. Така че принципа за до невлизането на присъдата в сила, човек трябва да се уважава. Като почтен гражданин е абсолютно необходим, без него не може. Разбрах ви, благодарим за този разговор. Винаги е интересно да бъдете гост в Жега. Благодаря. Поканата си оставя хубаво, от нататък. Хубаво е да има Жега, иначе няма да има яснота. След Жегата следва чистотата, без нея не може. Благодаря. Следващата седмица ще ви разкажем една история за падението на човек, който е призван да ни свързва с Бога. Свещеник беше осъден като поръчител на палеж на дома на родителите на жена си. В такъв свят живеем. Очакваме вашите коментари на Facebook страницата на предаването. Благодаря ви за доверието.